Имало ли упражнено насилие от служителите на реда във вторник вечер пред парламента? Гледните точки представя Стоян Георгиев. Полицайка участва в събитията пред парламента на 23 срещу 24. Разказа за BTV, че е била наранена по време на нощните безредици. Онази въпросна нощ аз бях в първите редици на полицаите, които тръгнахме напред, за да осигурим място на автобуса на депутатите. Още на 10-та крачка усетих удари върху себе си. Удари от кой? Удари от протестиращите. Всъщност бях ударена по лицето, имам синини по тялото си. Това с ръката се е случило в някакъв момент, в който дори не съм усетила болка и как е станало. Докато разказва своята гледна точка за събитията, 4 свидетели оспорват казаното от полицайката. Аз много добре се сещам и ето ще сваля така да ме видите. Точно там, като размахвате Как ви бие, господине? Да, размахвате и с щита, и с палката яко. И вие, господине, аз запомнях, аз за това дойдох, като я познах. Бивша журналистка, която искаше да завърши и ни наричаше буклуци. И ни наричаше буклуци. Тя беше провокатор, провокатор, тя е първите. Повече от жандармерията. Да, повече от жандармерията нападаше. Имаше две жени. Точно, тя е една от тях, познахме. В отговор на господина искам да спомена, че аз нямах щит онази нощ. След интервюто с полицай Витанова сутринта, получихме по пощата снимки и още свидетелски разкази от граждани, които твърдят, че полицайката е била непредизвикано агресивна към гражданите и ги е заплашвала с спрей в ръка. Гражданите си стояха мирно и кротко. Това е. Може би наистина е ранена, не съм много сигурен, нищо шумно и да е фалшива превръзката. Тя явно е подбрана да си върши работата на провокатор, нали? Така мило изглеждаща, усмихваща се, но там беше един звяр, който размахваше, риташе, обиждаше, боклуци ни наричаше, нецензурирано наричаше момичетата, които седяха отпред. И аз повече биеше от жандармерията. За BTV новините Стоян Георгиев.